Здравейте и добре дошли във втория влог. Както виждате, аз вече се гримирах. Който е гледал първия, знае, че тогава бях на половината горе-долу с грима си. Сега това, което ще направя е да сляза до рецепция, да си взема ютия, тъй като тоалетите, които ще обличам сега за семинара и след това имаме частно парти с дрес-код, трябва да ги изгладя, така че хайде с мен до рецепция да вземем ютия. Дори не съм се облякла, защото, както казах, вече ще трябва да изгладя дрехите, които ще обличам и съм просто с тази тениска, с ето този клин от MyProtein и по чехли ще сляза директно, защото просто не ми се обуват обувки. Не мога да повярвам, че съм сама в асансьора. Да, можех да натисне копчето, за да сляза на рецепция. Не само да затворя вратите. Юху! Предстои много хубава вечер отново. Взех ютията и се качваме на 6-тия етаж. Затваряме асансьора. Имаме ютия, значи ще ходим изгладени. Включих ютията да загрява. Единственият минус в тази стая е, че открихме само един единствен контакт. И съответно малко е сложно сега. Ще видя как точно ще гладя. Може би директно на този стол, защото просто не виждам друг вариант. И докато чакам ютията да загрее, да ви споделя, че през това време по-голямата част от групата от нашите си хора са на разходка в момента. Аз просто реших, че ще си остана в стаята, ще си отпочина, не бях си нанесла никаква рутина сутрешна, просто нямах грам време и си дадох това време, защото да, много е приятно времето навън, е супер слънчево и топло. Сега ще ви покажа отново гледката от терасата и в този влог, но просто когато не се чувстваш добре, няма нищо лошо в това да послушаш себе си и наистина да си починиш, когато имаш нужда от това. В крайна сметка сме хора и не сме роботи, не може постоянно да сме на 100% навсякъде винаги. Наистина е много приятно в обзора. Аз и преди съм идвала и съм се разхождала, така че няма кой знае какво ново да видя, но все пак малко ми е тъпо до някаква степен, че пропуснах тази разходка. След семинара, който ще е сега в 4 часа, сега е 4 без 20. Гладя си гащеризона, който ще обличам се и директно се отправям към семинара. Всъщност трябва и да питам къде е, защото не знам къде ще се проведе. След семинара ще имаме малко време за отдих. Около половин час мисля, че 40 минути, нещо такова. И след това в 5:30 ще има Belly Dance. Аз от началото на годината тренирам Belly Dance и знам танца всъщност, защото треньорката, нали, която ще го води сега, е точно треньорка от Fitness Line. И да, нямам търпение за него. След това ще имаме отново свободно време до вечеря, така че може би тогава ще се разходя и ще се възползвам от тази красива плажна ивица, която е пред мен. Показвам ви днес тази разкошна гледка. Вижте колко е слънчево. Между другото, слънчево е, но е ветровито. Аз много не харесвам, когато има вятър, да се разхождам така или иначе. А тук даже играят, как се казваше, тенис на корт. Да, супер. Браво на хората. Аз достатъчно тренирах днес и Belly Dance. И него ще изкарам, няма как.
Както видяхте, вече мина и тренировката по Belly Dance и приключихме за днес с тренировките. Семинара беше доста интересен, част от нещата ги знаех, общо взето засягаха темите за витамини, минерали, захари и такива неща. И ни посъветваха нещо, което много ми хареса, а именно поне веднъж годишно да си правим пълни изследвания, не само пълна кръвна картина, но и за витамин D, B12, желязо, селен, калий, натрий, калций, магнезий. И в общи линии аз си следя тези неща и препоръчвам на тези от вас, които не го правят, да го правите. А сега седнах тук за малко на терасата. Влизам да си взема един душ отново, защото станах вир вода, понеже и слънцето доста ме напичаше там, където танцувах аз в нея част. И да, след това ще се обличам за вечеря и мисля сега вече да изляза и да направим малко фотосесия навън. Ще видим какво ще се получи. Най-вероятно ще кача кадрите в Инстаграм. И ако преди малко се е чувал шум докато говоря, това е защото тук играят футбол на стадиона точно до нас, а тук долу също играят футбол и допълнително морето доста се чува, така че да, съжалявам. А там може да видите луната. Всъщност май не можете. Вижда се чудесно. Ето я, луната. Красавица. Ние след разходката директно отидохме на вечеря и сега се качвам да се преоблека до стаята, тъй като имаме частно парти с дрес-код бяло, а очевидно не съм в бяло и трябва да се преоблека. До сега ви показвах тази гледка само като е светло, нека да ви покажа и като е тъмно. Ето така, това, което свети от среща, там е центъра на обзор всъщност. И може да видите и луната отново. Да, не можете много добре да я видите. Толкова си може камерата на този телефон, с който снимам. И ето, нагоре светлинките. Много приятно местенце, наистина. Ако планирате почивка в обзор, горещо препоръчвам мястото. Топ локация, има си дори и фитнес. Заснела съм кадри, които вече би трябвало да сте видяли в влога. Така че, да, всичко си има. Махнах микрофона, за да чуете шума на вълните. Би трябвало да се чува добре. Супер успокояващо.
Това е детския басейн. Приключени партито и след малко се отправяме към стаята, но реших да ви покажа и откритата част на хотела през вечерта как изглежда. А тук виждате открития външен басейн, който е за големи хора. Ето сега ще го видите. Ето го и открития външен басейн, който през деня не успях да снимам, защото просто от тренировка на тренировка, от място на място не остана време, но е много огромен наистина. Той хотела не е малък. Ето това е шатрата там, на която тренираме. Тя не се вижда много, но да, там има душ за хората, които са в външните басейни, а има и джакузи. А ето това е и джакузито, то не е осветено, но мисля, че може да добиете представа как изглежда горе-долу. Стандартно джакузи, не е особено голямо. И там вече се влиза за рецепция, караоке бар. Ето това е външния плажен бар всъщност, който е Vertigo. Да, не съм пробвала нищо от него, не мога да ви кажа мнение. И в общи линии това е. Има доста шезлонги, чадъри. Там се качваме по стълбите, може да видите. И се качваме директно на рецепция. Оттам има асансьори, които вече сте виждали. Да, общо взето това е. Не знам колко добре ме чувате, тъй като снимам без микрофон, защото не го взех на партито. И вече се прибираме към хотела. В стаите, т.е. Както може да видите, аз вече съм в стаята, а ето това е и туалета ми, с който бях тази вечер. Не знам дали успях да го заснима и да ви го покажа, но е много готино сетче. Много добре се чувствах в него, доста леко и приятно като материя. И сега си направих чай и сме се събрали в коридора на хотела, тъй като затвориха бара, в който бяхме. И нямаме друг избор, искаме да си говорим и си направих един ментов чай сега в стаята, тъй като имаме кана за вода и излизам в коридора при останалите и ви казвам лека нощ за сега. Добро утро! Станах и днес след 10 минути започва тренировката ни по йога, хата йога. И сега реших да ви покажа празните опаковки, които ще изхвърля. Това е една мостричка на почистваща геопяна на Centella Asiatica. Хареса ми като продукт и почиства също и добре грима. Това е и другата опаковка, която успях да изхъпя до край. Аз и преди го бях ползвала. Това е душ пяна на Rituals от тази серия. Много хубаво мирише, но просто няма да се мъкна с мен обратно и я изхвърлям още тук. Последното нещо, което изхъбих, са ето тези пачове за пъпки, които си бях закупила от Одрин. Започнах да ги използвам във Варна преди няколко дни и просто тук си сложих последните една вечер и затова и те отиват в кофата. А сега, хайде да отиваме на тренировка по хата йога.
Направих ми се тренировката по йога, оправих се много набързо и сега слизам за една късна закуска, защото трябва да напускаме и хотела. И просто ми се чака асансьор и затова тръгнах пеша, защото се изпразва целият хотел. Още съм надолу и така. После ще се включа отново. Закусих, време е да си ходим. Време е да кажем чао на тази невероятна гледка. Вече доста пъти я видяхте. И чао на ето тази много уютна и приятна стаичка. Те сега ще я оправят, така че да. Благодаря на хотел Алоа, ако така се произнася името, за гостоприемството. Наистина си прекарах доста добре. Сега аутфита ми е топ, защото просто взимам багажа и заминаваме към Варна. Благодаря ви, че останахте до края на този влог. Ще се радвам да ме последвате в Instagram, както и в TikTok. Оставям линкове към тези социални мрежи долу в описанието. Може да се абонирате и за канала ми. Благодаря ви, че бяхте с мен в това приключение. Надявам се да сте си взели по нечичко, да ви е било приятно да гледате. И ще се видим в някой следващ влог. Чао и целувки! Ето един гларус за финал. Ако сте останали до тук, напишете гларус в коментарите.